може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скоро, да видим изстрел! И гол! Ето, Господ е българин! Господ е българин! Вярвах в титулярите, вярвах и в резервите. Имаше нещо, усещаше, че нещо може би ще се случи. Изживяхме нещо паметно за българския футбол. Искаше ми се просто така да литна, отгоре някакси да погледна. Просто не мога да ви го опиша. Много малко хора вярваха в този матч и в тая победа. Ние винаги таихме надежди, че може Господ да бъде с нас. Имахме шанс да се класираме и мисля, че се възползвахме по най-добрия начин. Това беше едно доказателство, че ние сме добри и че ние можем. Както дойдоха петлите, така се и заминаха. Кокошки само, че се заминаха. Не можаха да коткодякат много. Не е имало никакви конспирации, не е имало никакви грешки на растежа, нито на състава. Един голям матч за българския футбол. Уважаеми зрители, само 10 дни делят българските национали от срещата на поколенията, ако може така да се израза. Националният отбор на България ще играе на Парк де Пренс. Обикновено обвиняват парижани, че недостатъчно подкрепят своя национален отбор, че Париж не е футболен град, но ето вижте как на 6 сутринта изглеждаха касите около стадион Парк де Пренс. Първият зрител бе там в 3 часа. Първият желаеш да закупи билет. Ето тази колосална опашка. Само до обяд 9000 билета бяха продадени. Очевидно огромен интерес към тази наистина толкова интересна световна квалификация. Всички въртяха телефони до федерация, до мен. Кога ще правим сега? Къде ще бъдем на лагер? В България или на друго место? Решението беше в България да бъде, знаем времето и годината, една българска демокрация, която беше, нямаше и 50%. Имахме големи проблеми, просто проблемите бяха свързани с всяко едно естество. Дали спортно-техническо, дали здравословни, обстановката около отбора как беше, проблеми с визи. Нали, всичко това се струпа на един път. Двамата главни виновници, защото Любо Перев подаде на Емо, Емо вкара гол втори. Те имаха проблем с лизането, защото от Германия, пътувайки за Франция, се оказа, че е международен полет и трябва, не е вътрешен. Защото Милюс имаше летище база Милюс Фрайбург. Интернационално летище с три държави различни. И те нямаха нужните документи. И тогава се сетих, че като съм ходил от Милюс до Базел, полунелегално с френски номер с колата, да си ходя на пазар или нещо, може да го направим и за тях. И по този начин те влезваха във Франция. И после имаше наистина големи скандали. Тогава, как се казваше? Люпен? Да, Жан-Мари да. Люпен. Да, той имаше статии в техния парламент, дискусии как се пускат едва ли не мигранти, които вкарват голови Франция на отиване на световно. Бързо решение на футболния съюз по мое предложение да излезем една седмица или 3-4 дена извън България. Той лагер в Германия мисля, че помогна много. Нали, в една гора, само тренировки, нямаше много шум, избягнахме тая еуфория, която беше тук обхванала България въобще и журналисти и всички. Там като че ли малко по-спокойно и по-концентрирано се работеше, очакването, нали, ни убиваше до такава степен, защото всеки мислеше и беше пределно мобилизиран да опитаме да направим нещо. Всички негативи, които се струпаха преди този двубой, защото си спомням много добре и равния мат с Швеция, и равния мат с Израел, заглавията какви бяха, какво написаха. Протестите бяха същи, ако не се лъжа, преди 20 години мисля, че
не изпратиха за Париж със същите протести. Па протести имаше, пак улиците пълни. Заминахме, после пък напреха също така. Навръщане напреха, пак с протести, но са ни ръкопляскаха, че сме свършили нещо добро за България. За Франция с една вяра, че ще победим и ще се класираме за щатите. И една надежда, че може и да стане нещо. Все пак това е матча на живота. Ако не се вярваме, няма смисъл да заминаваме, да го играем и матча. Винаги съм го заявявал, че имам достатъчно самочувствие. Ако нямам самочувствие, къде съм тръгнал тогава? Този успех, който направихме, доста с от нас журналистите задаваха доста негативни въпроси. Кажи в състава, твоята е ясна. Постел български. Никой нищо не очакваше от нас. И това беше много хубаво. Може би само ние единствените до някъде очаквахме, че можем и да се печелим и да се класираме. Така че поради тази причина атмосферата беше перфектна. Бурята беше отминала преди това. Мисля, че след равния мач със Швеция вече беше бурята преминала. Отбора беше отписан. Всички футболисти бяха сравнени с земята, като описани, че не могат. Нищо не става от тях. Трябва нови, трябва да се правят промени, корени. Старите футболисти или опитните не стават. Трябва дайте млади, дайте нови, защото той футболистите се, не така се създават футболисти и отбор. Излизаш на улицата, дърпаш някой, влиза, играй и ставаш невероятен футболист. Така че това беше отминало, беше спокойно, беше нормално. Винаги сме били спортен колектив и ролята, главната роля за това е било на старши треньора и Димитър Пенев, който, значи, е много трудно, много трудно е да събереш 11 човека. Примерно, да кажем, 6 човека, които са били звезди в своите отбори и да ги накараш всички да играят за една цел и да побеждават в името на България. Тогава тренерското ръководство просто избираше точно момента кога трябва да ни наказват, ако трябва да ни наказват и кога трябваше да ни пуснат. Така че имаше така някакво разбирателство и точно тук мисля, че това беше разковничето, така да се каже. Ако беше някой тренер, който примерно имаше своята линия, и нямаше да се получи тези неща, сигурен съм. Всеки един от нас искаше да победи, да се докаже. Мисля, че и повечето от тези футболисти бяха излезли в чужбина, виждаха какъв е професионализма в тези западни клубове и коя е печелившата формула. Този мач беше много специален за мен, защото аз тогава играех във Франция. В Милюс. Треньора на Милюс беше Бернар Жени, една от звездите на френски отбор от времето на Платини. И Тигана. Той не ме слагаше да игра в състава на Милюс близо един месец. И трябваше да играе във втори отбор дори на Милюс. И аз играех така, иначе без да ми беше много приятно, за да мога да поддържа форма. Но аз тогава прескачах вратите на тренировка от злоба, така че си бях в много добра форма за мача. Така че, може би, тяхната идеята тогава на Женжери не му помогна, защото напротив, те ме мотивираха много повече. Някои казват, че сме били гениални футболисти, а други казват, че сме пасвали много добре заедно на терена. Кройф, доколко си спомням, каза организиран хаос. Какво ли не се спомена за нашия национален отбор, но аз мога да кажа само едно. Този национален отбор, когато излезе на зеления терен, той знаеше какво да прави. И играеше като един много обигран колектив. Без сами да сме го искали,
и да сме го така много тренирали. Просто се случваха нещата и ни вървяхме напред. Господин Панев, сигурен съм, че тези дни преди матча с Франция най-малко 5 милиона българи разбират от футбол и от съставяне на национален отбор. Действително е така. Те са любители, но нямат отговорността, която аз ще имам за тази среща. Днес е решителен ден и за българския футбол. Задачата на нашите момчета на Парк Дьо Пранс в Париж тази вечер е наистина много тежка. Само при победа над отбора на Франция, ние ще имаме възможност да участваме на финалите на Световното първенство в Съединените щати до година. Събитието, което мнозина очакват, все още не е започнало. Футболният двубой Франция-България има още час и половина до него. Остават само 75 минути до началото на решителният двубой между Франция и България на стадион Парк де Пренс. От Париж Димитър Пенев съобщи, че всички български футболисти се чувстват отлично, в много добра спортна форма са и са настроени за победа. Имаш и тогава след мача много големи оптимисти, но след мача. Но преди мача повечето от футболистите гледахме реално нещата и излизахме да направим каквото можем, пък да стане каквото ще. Сега няма спор, че Франция беше големия фаворит и нормално. Тя ги уреждаше и равен, големи футболисти, голям отбор. Ние не бяхме по-малък отбор, по-малки футболисти, но все пак така се развиха нещата, че те бяха фаворити. Указанията на Димитър Пенев беха в такава форма поднесени, че хем доста сериозни и точни, хем и така в шеговита форма и това до някъде качели успокояваше всички. На разбора преди мача господин Пенев дари указания специално за мен да играе с Кантона на всякакви, при всякакви статични положения, центрирани топки и така нататък. Но аз го попитах, примерно, когато е в игрова установка, примерно централния ни или отляво от дясно на защита се центрира в нашето наказателно поле. Пак ли трябва да се върна, понеже там Трифон си играе персонално с Кантона. И той вика, слушай, като ти каза. И след като свърша разбора, и аз му казвам на Боби, викам, това не може да стане. И той вика, преди това, което можеш. Сега четах, че последно време в рамките на шегата, че бил казал Кременлив да пази Кантона, Златко Янков номер 11, то Кантона е номер 11. Аз лично това не съм го чул или не си спомням такова нещо. Първите думи са били да бъдем единни, да бъдем колектив, възможност да създадем колко се може по-бързо ситуация за гол, без да има някаква ревност и егоизъм вътре в играта. Важното е да вкараме половин гол, гол да вкараме и тогава може всеки един да покаже своите качества, които има извън на колективната игра. Напрежение винаги има преди матч, но ние нямахме какво да губим. В нашия отбор нямаше притеснение или нямаше никакъв респект от никой един отбор, защото болшинството от нашите футболисти или футболистите в отбора, които го предаваха по-опитните на по-младите, че ние сме най-добрите, че няма по-добри от нас. Това е много здрав матч за нашия отбор. Равностоен матч. Нали? Ние нямаме повече от две положения, но две вкарваме. Аз имам доста работа, оправям се. Но общо матча като тактика, като сблъсък е абсолютно равностоен. Папен
Няма засада и ето го най-неприятният момент. Акцентриране и стрел в глава на Емил Костадинов. Не, при първия гол това беше така заучено положение. Правихме това центриране на Бълков, го правеше много пъти и знае, и всички нападатели знаеха къде ще отиде топката. Просто го бях на правилното място. А за втория гол вече това е. Също гол беше плод на нашата сработеност. На всички в отбора знаеха какво може да направи другия. Така че това е най-важно. Шинова. И вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернаро Лама. Костадинов влиза на скоро, да види ни стрел! И гол! Ето, Господи Българи! Когато матч вървеше на равен, споделях с моите колеги на пейката. Администратор близко беше до мен, Сашо Нинев, доктора. Викам, все пак това е един голям матч и един голям успех. България на Франция в Париж да направим такъв добър матч. Равния си е равен. Когато вече гола влезе в мрежата и бяхме тази страна, като добре видяхме и атаката, при емоциите, при радостта се изправяхме, получих травма на левия крак на прасец. Разтегнах втората стъпка, не можах да премина. 93-та година аз бях, може би, най-младия футболист в този велик отбор на България. И имах възможността така да вляза през второто полувреме и да бъда съучастник в тази победа. Аз и Будомиров знахме едновременно на терена. Целта беше да вкараме гол. Вече бяхме понаучили, че нападателите трябва да се грижат в защитен план, че трябва да помагаме на защитата. Но точно в 90-те минута, нали, какво правих там, и аз не знам. Но за наш късмет всичко се случи така, както ние го искахме. Матчът се разви идеално за нас. Нали, след гола на Франция ние бързо изравнихме. Влязахме на полувремето така психологически по-добро настроение. Все пак лошото щеше да бъде, ако започвахме спаси второто полувреме, вече да наваксаш. Пък и гол ни трябва. И вече второто полувреме, като че ли от минута на минута, така се прокрадваше някаква по-голяма надежда и по-голяма, че може нещо да стане. Колкото матча отиваше повече към края, като че ли те самите не губеха тая увереност, която започнаха, може би ги притесняваше и самия резултат. Но като цяло, чак много голямо напрежение, аз не си спомням да има. Емо имаше възможност или да стреля и да поде успоредна топка и аз мисля на втора, там бяхме и аз и Петьо Александров, ако не се лъжа, на изгодна позиция, но той е взял за мен правилното решение, решил да стреля във вратата, виждаме, че след като е вкарал гол, значи е било правилно. Но трябва да бъда честен, аз не съм един от големите герои за този гол, тъй като и друг на мое място, мисля, че ще направи същото. Говоря за атаката при гола. Сега, че обвиняват Жинова, нали, че едва ли не е изиграл погрешно, но той какво да направи? Пробива, центрира. Там има само един от французите, те се бяха прибрали. В моята зона идва, моята работа е, взимам топката и първата ми работа е, тръгвам напред, остава една минута. Предложи ми се Балъков, давам моя и тръгвах и аз да се включвам. Ние успяхме в последните секунди да изиграем и комбинация, която нормално всеки други отбор ще получил топката, ще е изрита напред и ще тръгнат след топката. Ние изиграхме по, може би, най-футболния начин и за наш късмет, разбира се, ни помогна и шанс. Ние на няколко пъти с Бог да го прости, Николай Колев, Мичмана, при развитието на матча,
споменавахме, особено в последните 15 минути, че за да се случи онова, което всички искаме, трябва и нещо извънземно, нещо друго да се намеси извън спортно-техническия елемент на терена. Всичко дойде емоционално, всичко дойде просто така отвътре. В мига, в който Костадинов кара гола, емоцията стигна върха, но тя имаше и послеслов, след като завършихме прякото предаване. Такива ги надрънках с Николай Колев, очи в очи, без да се сещам, че имам микрофон на канал плюс закачен на сакото си. Всички тези напълно нецензурни и чисто футболни изблици бяха представени с субтитри отдолу. И дано французите да не са ми се разсърдили толкова много. Добър вечер! Вие сте с централните новини на канал 1. Господ е българин! Крещяха снощи в ефира от Париж колегите ни Петър Василев и Николай Колев. След втория български гол срещу французите, победният гол отворил пътя на България към финалите за Световната купа в Съединените щати. По-голямо не може да бъде! Че се? Нямам думи, просто мисля, че направихме една великолепна игра и спечелихме визита за Сърб. Гледах последната минута и не вярвах на четите. След тази победа така срещнахме доста оптимисти, доста хора, които вярваха в нас и мисля, че беше това. Това беше началото на един велик отбор. Не бяхме усетили какво точно сме направили. След душа в съблекалната, една огромна съблекална, имаше басейн. След като седнахме в басейна, мисля, че тогава вече горе-долу започнахме да усещаме за какво става въпрос. Поете, но ти всичко голо, имаше жени, които влезаха вътре, шампански. Нали, вече обявяването на всеки неща. Бе, щастие, огромно щастие, защото осъзнаваш, че отиваш в Америка на световно първенство. И до последната минута. А след това ръководство направи така, че да останем още една вечер в Париж. Ние спяхме в Версай, в най-хубия хотел в Париж. Диджей, тогава Ицо покани, това Ромалио беше с нас вечерта. Въобще, самолет остана още една вечер, нали? Естествено, на другия ден се прибрах във Франция, защото играех във Франция, в Милюс. Но другите пътуваха на другия ден с самолета. И беше уникално. Уникална емоция. Писанията се промениха. От една канцеларията бяха в друга канцелария да сменят листовите, да могат пушнат да има заглавия, че Господ бил българин. Ние когато сме го казали, че Господ е българин, вие въобще халхабер нямахте за нашите имена, казвахте ни само по номера. Аз не усещах, че сме направили нещо, кой знае какво голямо. Аз си мислех, че голямото предстои. И сега, след като излязахме от Национална гора, разбрахме, във времето разбрахме, че сме направили нещо изключително голямо за България. Всеки иска да каже 93-та година, 93-та или 94-та. Напротив, ние продължихме един започнат труд от много години назад. Но най-важното е, че след този матч, така следващите 5-6 години, българският национален отбор беше на световно ниво.
За сетен път се убедих, че българите ни слагат много на задни позиции, тъй като днес в местната преса прочетах такива работи, които ми е много болно. Дали ние ще идем само кисело млеко или само сирене, или няма какво да идем, пак и това ще идем, но доказахме на френските майстори, че сме много по-добри от тях. И съм радостен, че от 50 хиляди, които свиркаха преди мача като петли, накрая останаха и без... Останаха само като кокошки да коткодяха. Вероятно, не в тази 90-та минута. Какво си помисли в този миг? Какво си помислих? Преди всичко си помислих, че ощастливихме един народ, който в момента става. Това е първото, което си помислих и ти казвам с ръка на сърцето, че този народ заслужава нещо повече. И се надявам, че ще направим всичко възможно. Българския национален отбор се представи достойно САЩ 94. Може и една победа да постигнем. Тази победа не сме постигали никога. Аз обещам, че ще постигнем, тъй като съм винаги. Мисля, ще бъда оптимист до край. Ще се боря до край каквото мога. Първото усещане е, като пристигнем някъде, българин. Пренебрежение, насмешка. И лично мен това ме амбицира да докажем, че не сме по-лоши от никоя друга нация. Добър вечер. Първо нека отново да честитим голямата радост от футболната победа, от победата на нашите момчета. Днес бе изправено пред изпитание и правителството с гласуването в парламента и получи вот на доверие. Уважаеми госпожи и господа народни представители, откривам днешното заседание на 36-то Народно събрание. Позволете ми от ваше и от мое име да честитим на всички българи големия спортен успех на българските футболисти. Тогава държавата изпусна момента да подеме това поколение, тая еуфория, да инвестира в стадиони, терени, школи и така нататък и да помогне на футбола. Това не се случи, така че аз смятам, че днешния ден виждаме какво се случва в нашата държава, за съжаление, че футбол дори се справя много добре. Защото той не получава никаква подкрепа от държава. Абсолютно никаква. Във Франция загубиха и тръгнаха да инвестират в футболисти, в бази, в кадри, докато ние спечелихме. Обаче почнахме да инвестираме единствено и само в мъжки отбори или само в футболисти. Без да инвестираме в база, в школа, в подготвяне на кадри и подготвяне на бъдещето. Аз мисля, че до ден днешен в България живеем по този начин. Живеем от днес за утре. Какво ще стане в други ден, никой не го интересува. Даже усещането ми е в момента, даже че живеем за днес. Даже и утре не ни интересува. През това време беше най-големия проблем, че в клубовете влезнаха хора, които гледаха футбол единствено само като бизнес. Може би дълго време след 96-та година продължихме да се радваме и да говорим само за тия успехи. Ние сме едно от поколенията, което почти всички сме излезли от спортни училища, тогава имало школи. Просто държавата тогава е подхождала по съвсем друг начин към спорта. Никой не направи тези школи, тези спортни училища да проработят. Напротив, ние ги затворихме, ликвидирахме много от спортисти, които в последствие по една или друга причина поеха по друг път. Нали? Самия живот в България не е чак толкова лесен, не се постигат нещата толкова лесно, но тук трябва да кажа, че може би трябваше нещо друго да опитаме. В днешно време футболистите ги е страх от успеха. Днеска ги гледаш, че 99,9 са татуировки, собици и си накълцали веждите. Тук че са много красиви. Защото аз последно време не виждам нещо да се пише за футбол, освен за някой, кой къде вечерял, как си стискал ръката на другата. Или когато татуировка си е направил. Никога няма да изживеем такава футболна емоция, поне аз докато съм жив, това съм убеден, а може би едно-две поколения след мен. Затова трябва да тачим това, което тези хора сториха на Парк де Пренс на 17 ноември 1993 година,
да не се отнасяме с нихилизъм и с насмешка към последователите на Стоичков, на Наско Сираков, на Лечков, на Балъков, ами просто да бъдем малко по-търпеливи. Не сме нация, която може да вади футболни таланти, които бързо да се превърнат в гении през 10, 15, 20 години. На едно столетие мисля, че това, което изживяхме на Парк де Пренс и след това, което футболистите ни дадоха по терените на Съединените щати, ни стига. Всичко останало ще оставим на тези, които разбират от футбол.